Здравейте и добре дошли обратно в моя канал. В предишното видео, в което ви обясних от кои 5 неща имаме нужда, за да изградим мускулна маса, ви обещах, че ще направя отделно видео за това как се тренира, за да се изгради мускулна маса. Изграждане на мускулна маса си има наименование и това наименование е хипертрофия. Хипертрофия означава изграждане на нова мускулна тъкан. Първо искам да поясня нещо, което много жени вероятно си казвате: ама чакай сега, аз не искам да изграждам мускулна маса, не искам да ставам културистка. Няма да станете културистки, защото като цяло изграждането на мускулна маса, както обясних вече, е много бавен процес. Няма как от днеска за утре и изведнъж поглеждаш се в огледалото и мале, аз май прекалих с дигането на тежести. Не става така. Не се страхувайте да тренирате с тежести, защото няма да получите този ефект, който си мислите. Да не говорим, че жените, които тренират натурално, не изглеждат като жените, които приемат разни специални добавки. It's true. И защо наблягам на хипертрофията постоянно? Реално, ако ви искате да оформите тялото си, тялото е създадено от много неща, но да кажем, че не можем да влияем на всички от тях. Не можем да влияем на костната си структура, не можем да влияем на това колко са ни широки раменете, колко ни е широк таза. Няма как това да го променим, освен чрез хирургична намеса. Също не можем да повлияем и на това къде складираме мазнините. Има някои жени, които складират повече на дупето, други повече на бедрата, трети повече на корема. Единственият начин, по който вие можете да промените как изглежда вашето тяло, е чрез мускулната маса. Тя е единственото нещо, което можете да накарате да порасне, за да изглеждате по различен начин. Искаме по-голямо дупе, тренираме дупето. Искаме по-големи рамене, тренираме раменете. Искаме по-голям гръб, тренираме гърба. Няма друг начин, по който вие да оформите тялото си и да изглежда както на вас ви харесва. Първо да ви обясня с кои 3 механизми постигаме хипертрофия. А това са напрежение, метаболитно натрупване и клетъчно подуване. Сега говорим на китайски. Когато тренирате с тежести, вие създавате напрежение в самия мускул. Това напрежение е неизбежно да не натрупа някакви метаболити в самия мускул. Ако ви се е случвало да тренирате във фитнеса и да си казвате: мале, как ми пари, ето това парене, този парещ ефект е точно това метаболитно натрупване. Това са различни субстанции, които чрез кръвта влизат в мускула, който в момента тренирате, и се натрупват там и се получава този парещ ефект. А пък клетъчното подуване, ако сте излизали от фитнеса след тренировка и сте си казали: Боже, май бедрата ми изглеждат малко по-големи от обикновено. Наистина е подуване на самия мускул, който вие сте тренирали току-що. След това подуване спада. Това са 3-те механизми, чрез които ние създаваме мускулна маса. Те са пряко свързани едни с други. И това, че вие виждате това подуване и усещате това парене, всъщност са показатели, че тази тренировка е била перфектна за хипертрофия. Като цяло, за да е оптимална хипертрофията, трябва да се влезем в зала и да се тренира с тежести. Ако тренирате някакъв друг спорт, пак може да изградите някаква мускулна маса, но оптималното и най-големия ви потенциал ще го развиете с тежестите във фитнеса. След като вече изяснихме всичко това, ще ви обясня как изглежда една тренировка оптимална за максимално постигане на хипертрофия. Тоест една тренировка, която да е съобразена с всички неща, които обясних, за да може да имате ефект от нея. Да не се лутате и да се чудите: ама сега какво, колко повторения, колко тежест, колко трябва да почивам. Кажи ми цифри. Отделно видео ще има за това как да си структурирате и да си направите сами тренировъчна програма. Вие днес отивате на фитнес, влизате в залата и сега какво? Първо, трябва да си изберете някакво многоставно упражнение. Тоест, упражнения, които използват много стави наведнъж. Клекове, лежанка, мъртва тяга, набирания, всички тези упражнения използват няколко стави наведнъж. След като вече сте си избрали упражнение, да речем, че сте си избрали първото упражнение за деня да е клекове. Колко серии и колко повторения? Винаги се е мислело, че между 8 и 12 повторения са перфектните повторения за хипертрофия. Обаче напоследък се вижда, че това не е така. Всъщност повторенията са много по-широк спектър. Между 6 и 30 повторения са оптимални за хипертрофия, ако обаче тежестта за тях е оптимална. What? Колкото по-малко повторения сте си избрали да правите, толкова по-голяма трябва да е тежестта. А колкото повече повторения искате да правите, толкова по-малка ще бъде тежестта. Тези две неща просто зависят едно от друго. Под 6 повторения серията става прекалено къса. Аз лично никога не правя над 15 повторения, защото иначе серията става прекалено дълга. Представете си да клякате
17-18 пъти с тежест на гърба ви, не е необходимо. И другото, което ако сериите ви са толкова дълги, ще прекарвате много време в фитнеса. Не знам дали разполагате с толкова много време. Аз нито имам време, нито търпение да правя толкова дълги серии, затова моите серии са максимум до 15 повторения. Но, както казах, спектъра е много широк, изберете си където ви искате да се движите. Относно сериите, е добре да се движите между 3 и 5 серии на всяко упражнение. Ако правите по-малко от 3 серии, няма да имате достатъчно време да свикнете с техниката, да усетите мускулите, които работите с това упражнение, а пък ако правите повече от 5, може би ще ви стане досадно и няма да искате да го правите повече. Друго нещо много важно, колко близо сте до отказ. Какво значи отказ? Представете си, че взимате лоста, ще правите клекове, сложили сте си, например, 5 кг от едната страна, 5 кг от другата, лоста тежи 20, това са общо 30 кг. Слагате си ги на гърба и си казвате, добре, с тях трябва да направя 10 повторения и мисля, че те ще са достатъчни за хипертрофия с тая тежест, която съм си сложил. Добре. Обаче правите 10 повторения и аз идвам и ви казвам, за всяко едно допълнително повторение, което направиш, ще давам 1 милион лева. Колко повторения ще направите още? Ако можете с тази тежест да направите още повече от 2 повторения, значи тази тежест е прекалено малка за тези 10 повторения, които ви искахте в началото да направите. Винаги трябва да се движите на между 1 и 2 повторения от отказ. Защото ако сте прекалено далече от отказ, мускулите ви няма да имат стимул да пораснат. Не е нужно да си тествате отказа на всяко едно упражнение. Горе-долу трябва да усетите. Тук идва и ролята на тежестта, която ви казах, че ще ви обясня. Тя е метода, с който да стигнем до този отказ. Ако сте си избрали да правите на клековете 8 повторения и сте си сложили 30 кг и виждате, че са ви леки, можете да направите 15 повторения, значи трябва да сложите още. Например, не знам, 35, 37,5, да пробвате да тествате с времето, с тези 35 ще правите 8 повторения, след това ще можете 9 повторения, след това ще можете 10 повторения, тогава вече трябва да увеличите още килограмите. Ако обаче си сложите прегледно много килограми, например сложите си 40 и направите само 6 повторения на седмото, едва сте изправили вече, ако клекнете още веднъж, няма да можете да станете, за да направите 8-то повторение, тогава вече трябва да свалите тежестта. Сложете си малко по-малко килограми и тествайте горе-долу къде се намирате, къде е вашия отказ и колко килограми са ви нужни, отколкото да сложите прекалено много и да лакате серията. За по-мотивираните от вас тук, искам да кажа, че отказа е нещо много хубаво, обаче трябва да го използвате с мярка. Не може да тренирате до отказ постоянно, всеки ден, на всяка серия, на всяко упражнение. Не става така. Ако постоянно тренирате до отказ, постоянно сте на лимита си, на границата, няма да се възстановявате добре и няма да прогресирате в тренировки. Другото важно нещо, което е хубаво да имате в предвид, първо научете правилната техника и след това добавяйте тежести, играйте вече по-близо до отказ, ако искате даже до отказ, на 0 повторения от отказ, но първо научете правилната техника наистина, защото ако не участват мускулите, а участват повече ставите, няма да имате достатъчно хипертрофия, няма да извлечете най-доброто от тая тренировка и другото, което ще се контузите. Да речем, че вече избрали сме си тежестта, избрали сме си упражнението, избрали сме си колко серии и колко повторения ще направим на това упражнение. Правим първа серия, правим си 10 повторения на 1-2 повторения от отказ, сещаме как цялото ни тяло работи, мускулите са под напрежение, всичко е ток и сега вече оставили сме щангата и почиваме. Ще ме питате колко да почиваме, 1 минута, 2, 5, не знам, зависи. Ако упражнението е забързало пулса ви и дишането ви, първо трябва да изчакате пулса ви да се нормализира и да започнете да дишате отново нормално. Трябва да усещате, че тялото ви е готово да направи същата серия или поне близо до тази серия. Да речем, че сте малко по-зле от преди малко, защото това е нормално. Вече сте изморени от първата серия. Но не сте чак толкова зле, че да не можете да направите дори 10, както преди малко сте успяли 10. Ако избързате и не си починете достатъчно, може би ще направите 7-8. Не е нужно да си засичате с хронометър, но за по-големи мускулни групи, като краката, например, около 2-3 минути абсолютно достатъчни да си починете. За по-малки мускулни групи, като бицепс, трицепс, рамото, е достатъчно и минута-две. След като вече разбрахме как изглежда
една серия, една добре направена серия с повторенията, с килограмите, с почивката и така нататък. Сега искам малко да обърнем внимание на това как изглежда една седмица от тренировки. Да речем, че днес е понеделник, направили сте тренировка за крака и сега ми казвате, добре, кога да дойде пак? God, give me the answer! Тук трябва да говорим за общия обем на серии за седмицата. Тоест, всеки мускул получава достатъчен стимул за растеж, ако вие правите между 10 и 20 серии на седмица за този мускул. Какво означава това? Ако, например, вземем предното бедро, трябва да правим между 10 и 20 серии на седмица за предното бедро. Многоставните упражнения имат плюса, че те тренират много мускули наведнъж. Тоест, ако вие правите клекове, вие сте тренирали вече предното бедро с клекове. Да речем, сте направили 5 серии на клековете, това са 5 серии за предното ви бедро. Също така са 5 серии за дупето, защото клековете тренират и дупето. Ако искаме да правим още серии за предното бедро, отиваме, например, на някаква машина за лека екстензии. Ако направите 5 серии лека екстензии, това прави 10 серии за предното ви бедро за тази тренировка. Ако вие искате да го тренирате пак, например в четвъртък, трябва да се съобразите, че вие вече сте направили 10 серии. Ако направите още 10, вие вече сте в горната граница на стимула за растеж на този мускул. Ако сте нови в фитнеса, аз ви предлагам по-скоро в началото да се движите към по-долната граница, защото тялото получава предостатъчен стимул само от това, че вие сте отишли на фитнес. Не сте като някой по-напреднал, който трябва да блъска и да блъска и да блъска, за да накара предното си бедро да порасне. И така с всяка една мускулна група. За предно бедро, за дупе, за която мускулна група искате да тренирате, просто изберете си една цифра, седмични серии и ги разпределете в колкото искате тренировки. Сега остана само да поговорим и за честотата на тренировките за една седмица. След като си изберете сериите за седмицата, можете да ги разпределите в колкото дни вие си искате. Проучванията показват, че дали ще разделите едни и същи серии за седмицата на 2, 3 или 4 тренировки, няма никакво значение. Ако ще правите, например, 15 серии за предно бедро и ги разделите на 3 тренировки, е същото като да ги разделите на 2 тренировки. Аз лично ви препоръчвам всеки мускул да го правите поне 2 пъти на седмица. Веднъж е прекалено малко. Тук играе роля възстановяването и растежа. Каквато е тренировка да направите, ако щете да се щупите да тренирате един мускул, този мускул расте максимум 3 дни след тренировката. Ако сте го тренирали в понеделник, той ще получи стимул за растеж, ще расте във вторник, в сряда и в четвъртък вече ще има минимален растеж и край. В петък вече няма да има никакъв растеж този мускул. Но възстановяването на този мускул и като цяло на сухожилията и на ставите е много по-дълъг процес. Ако сте се щупили в понеделник да тренирате някой мускул, той може да се възстановява чак до другия понеделник. Но това не означава, че той расте до другия понеделник. Щетите, които сте му нанесли, са прекалено големи и не можете в четвъртък да го тренирате пак, защото ако отидете да се опитате да направите същата тренировка, ще видите, че не можете да повторите същите килограми, не можете да направите същите серии и не можете да направите същите повторения, както сте направили в понеделник, например. При хората, които тренират, е добре да се опитате да изравните времето за растеж с времето за възстановяване. Тоест тренировката да е достатъчна, че да получите максимален растеж от нея, но да не е прекалена, че чак да трябва да се възстановявате една седмица от нея. Сега остана само да си поговорим как се прогресира в тренировките за хипертрофия. По принцип, ако сте нови в залата, е нормално с всяка седмица да можете да вдигате все повече килограми. Тялото тепърва свиква с този нов стимул и в началото ще имате най-бърз прогрес. Не е нужно на всяка тренировка, на всяко едно упражнение да увеличавате постоянно килограмите. Освен прогреса с килограмите, можете да прогресирате и с повторенията, които правите с едни и същи килограми. Да речем, че сте взели 30 кг и на първата тренировка сте успели да направите 10 повторения с тях. На следващата може да опитате да направите 11 повторения. На последващата може да опитате да направите 12 повторения. Тогава вече може да сложите повече килограми и да правите по-малко повторения. Ако минете от 30 кг за 12 повторения и сложите примерно 35 кг, тогава се опитате да направите примерно 8 повторения. След като свикнете да правите 8, можете да правите 9 повторения, след това 10 повторения с 35. Също може да увеличавате и сериите, които правите за даден мускул на седмица. Да речем, че вие на 1 януари сте решили, че ще правите общо 12 серии за седмица за предно бедро. Обаче март месец решавате, че вече искате да правите 13 серии за предно бедро. Чудесно! Тогава просто си избирате един от дните, които правите предно бедро, избирате си едно от упражненията, които правите за предно бедро и увеличавате една серия. Например, избрали сте си клека.
По принцип правите 4 серии на клик. От март месеца започвате да правите 5. След това може юни месец да решите, че вече искате още една серия. Тогава увеличавате на друго упражнение още една серия и така лека по лека. Докато в седмичния ви обем, например, стигне горната граница, която казах, която е 20 серии на мускул на седмица. Друг вид прогрес също е да прогресирате с техниката. Ако техниката ви става все по-добра, това също е показател, че се движите в правилна посока. Ако това видео ви е било интересно, можете да ми дадете по един палец нагоре и ако искате още подобни видеа, можете да се абонирате за канала. Под всяко видео можете да ме питате каквото искате, с удоволствие ще ви помогна. Ако ви е интересна такава информация, можете да ме последвате и в Instagram и в TikTok. Там също качвам подобни интересни научни неща. Благодаря ви, че гледахте и ще се видим в следващото видео.